Check us out, guys. I think I'm Big Meech. Larry Hoover. Сашо Роман почива тази вечер. Замествам. Да, знаете ли? Всичко живо горе! Не съм ти Биг Мич, нито Лари Хувър. Аз съм Лари Пич, чийто трак сега надува горе. Ей, чийто трак сега надува. Аз съм Лари Пич, чийто трак сега надува. Не съм ти Биг Мич, нито Лари Хувър. Аз съм Лари Пич, чийто трак сега надува. Твоя глас, твоя бас и по цигара. Пак седиме двамата с бутилката на пара. Папа пряшки, пряшки стърчащи над колана. Чудя се кое ма пусна. Пастър! Не съм ти Биг Мич, нито Лари Хувър. Аз съм Лари Пич, чийто трак сега надува горе. Ей, чийто трак сега надува. Аз съм Лари Пич, чийто трак сега надува. Не съм ти Биг Мич, нито Лари Хувър. Аз съм Лари Пич, чийто трак сега надува. Моя глас, той е бас и по цигара. Пак седиме двамата с бутилката на бара. Папа пряшки, пряшки стърчащи над колана. Чудя се кое ма пусна. Благодаря се, може би, утре, ничего, може би, но разговорил съм, а от камере, не се изглеза. Благодаря се, айди. Има ма вика да пуша, не чака втора покана. Сигурно има устата, тетрото към ме докара. Изгара кръбия, паса блъска на поразия. Газове ви брат, паласки се надат. Тук пръщи от газария, в кинета по трима се крият. Пак то ти навива ти яра. Дайте, слушам, дайте. Мога ли да чуя сега сам жените? Здравейте всички! Казвам се Наско Киров и съм създател на New Race MCC. Това е един от мотоклубовете в Бургас. Разбира се, след Хулиганс MC. Сега повода, поради който аз съм тук с нашия клуб, е следния. Миналата година, 8 юни, нашия клуб направи едно събитие да помогнем на едно дете, казваше се Тео, имаше церебрална парализа. Поканих Фой Пеева и ще ви кажа нещо, което никой не знае. Включително бях молен да не го казвам, сега ще го кажа. Фой имаше участие и той отказа това участие, за да дойде при нас, за да пее безплатно. Благодаря за ръкоплясканията. Сега обаче ще ви кажа нещо за Пеева. Не, въобще не трябваше да я моля, да я... каквото и да е. На нея само и казахме, че имаме едно дете, което се нуждае от операция в Щатите. И тя каза кога. На всичкия този хейт, който се излива върху такива творци, върху тях, искам да кажа нещо. Благодаря ви, вие сте великани. Фой Пеева бяха в основата на това ние да съберем парите за това дете. Детето да бъде, да му да бъде направена успешна операцията. Не. Затова имаме един подарък за вас. Един плакет. Бъдете здрави.
Винаги съм казвал, че красотата няма да спаси света, както казват, нали, тия манекенките, а добротата. Благодаря. Много благодарим за признателността. Да не остане някой с грешно впечатление, нас само ни цикаха да пеем, този човек организира всичко. Не е нужно да взимаме всички лаври. Ние благодарим и че сте тук, аплодисменти за всички вас. Продължаваме така. Да.